11 на 9. Отново руснаците са разколебани. Възможност за контратака. Трябва да използваме тези моменти. Соколов. Спиридонов добре покри топката в задно поле. Ситуацията ще бъде преиграна, тъй като на полето остана да лежи състезател в български екип. Много лоша новина, тъй като Виктор Йосифов има проблеми. Всички се държат за главата. Стискаме палци Йосифов да е добре, защото при това начало на матча толкова добро не се нуждаехме от такъв мал шанс. Какъв мал шанс! В момент, в който бяхме на път да поведем с 12 на 9, се контузи Йосифов и всичко това при положение, че Светослав Гоцев бе оставен извън групата. Пламен Константинов рискува днес. Остави в групата Мирослав Градинаров, който може да бъде много полезен на блокада. А също така притежава и добър начален удар. Останахме с двама центрове, а сега на игрището е само един. Какъв шокиращ развой на този матч. Наистина огромен мал шанс. Какво се случва от тук нататък? Струва ми се, че единственият ход, който имаме е Даниил Милшев да се появи на игрището на поста диагонал. А Цветан Соколов да действа като център. Кошмар, истински кошмар за България. Какъв мал шанс.